Клип в продължението, след като прегоря акумулатора, разбира се, още е топъл, ще се опитам да го отворя, да видим какво съдържа акумулатора. Бихте ли ми асистирали от тук? Много е топло алуминиевото фолио. Трудно е за пипане. Опа, пари, здраво. Ето от какво е съставен един литиев акумулатор. Алуминиево защитно фолио и много листчета, които съдържат литий. Както виждате, още пуши акумулатора. Не само пуши, ами и пари, не дава да го докоснеш. Температурата е много висока, която развива. Ето и от сам да го видите по-близко, какви листчета се състои. Нагряло е и тази клетка, има опасност и тя да се самозапали. Затова трябва много да бъда внимателен. Сега искам да премахна литиевите листчета. Общо взето, пак ще повторя, не го правете този експеримент, аз го направих вместо вас. Бъдете здрави и до нови срещи!